След наводненията в Либия, придошлата вода разкри нови части от древногръцки град на повече от 2000 години. Експерти обаче предупреждават, че трябва да се предприемат мерки по разглеждането, оценяването и опазването на забележителността. Опустошителните наводнения, които обхванаха Либия, разкриха нови археологични структури в древногръцки град близо до Дерна. Либийските власти, които пристигнаха за да инспектират древния град и да спасят това, което може да бъде спасено, неочаквано откриха изненадващи находки, появили се след оттичането на водата от наводненията. След голямото наводнение се появиха нови археологически забележителности, а други изчезнаха. И настъпи промяна на пейзажа тук, на мястото, както ще видите на снимките. Много кал и отломки скриха някои забележителности и разкриха нови, които се нуждаят от преглед и проучвания. Град Кирена е основан през 631 година преди новата ера от гърците, като през 4 век преди новата ера е на върха на просперитета си. Той е с развита селскостопанска и търговска дейност. Градът се отличава с гръцките си бани, храмовете на Зевс и Аполон, както и други светини. След като се възстановим от последиците от това бедствие и загубата на хора, трябва да обърнем внимание и на археологическия обект. Трябва да се сформира национален комитет, съставен от експерти, за да бъдат класифицирани тези новопоявили се археологически паметници и да се изготви план за възстановяване на обекта. Наводненията в страната отнеха живота на хиляди хора, събориха жилищни сгради и разрушиха пътища и мостове. По данни на Либийския червен полумесец и на ООН, над 11 000 души са загинали, а над 10 000 други са в неизвестност.